Горите са едно от най-големите природни богатства на България. Осигуряването на питейна вода, чист въздух, благоприятен климат, условия за спорт, туризъм и рекреация са дарове, които получаваме от гората, без да се замисляме за тяхната истинска стойност. Горите задържат влагата в почвата, предпазват от порои, наводнения и свлачища, защитават от вятъра земеделските култури в равнините. За повечето диви обитатели на нашата страна, горите са естествения дом. От наличието и състоянието на този дом зависят както разнообразието, така и изобилието от животински и растителни видове в България. Горите обхващат около 1/3 от територията на страната ни. Значителна част от горските масиви попадат в защитените зони от Европейската екологична мрежа Натура 2000. Тази мрежа е създадена с цел опазване на биологичното разнообразие, което е от изключително значение за благосъстоянието на хората в Европейския съюз и целият ни континент. За хората горите са източник на естествени продукти, ресурси и суровини, които са възобновими, а производството и използването им оказват незначително въздействие върху околната среда. Тези горски ресурси, въпреки че са възобновими, са изключително крехки и уязвими, както от въздействието на човешката дейност, така също и от влиянието на природни нарушения, свързани с глобални процеси като промяната на климата, опустиняването и загубата на биологично разнообразие. Възможно ли е да се постигне баланс между благата, които ни дава гората, и икономическата изгода от добитата дървесина? Възможно ли е да съществува устойчив цикъл на естествено или изкуствено възобновяване на гората и добиване на така ценния за човека дървен материал? Тези фундаментални въпроси и проблеми са отразени в работата на лесовъдите, служителите и работниците в горския сектор, които се грижат за състоянието на горите в България. Габър 18. Главната цел на отглената сеч в тази млада гора е да маркираме такива дървета, с което да създадем условия останалото дърво да израсне, така че след 40-50 години то да е с такова качествено стъбло, от което вече да може да произведеме не само дърва за огрев, а от тази гора да добиваме вече и строителна дървесина, която е 2-3-4 пъти по-скъпа от дървата за огрев. Това е главната цел на тази сеч тук, да добиеме от тази гора след 40-50 години ето такива трупи, които се продават много по-скъпо. А защо са ни нужни те? Защо изобщо нужно да отсечеме това дърво? Защото всеки от нас би предпочел дървена дограма пред пластмасова. Всеки от нас би искал да закусва и да обядва на дървена маса, отколкото на една пластмасова или една желязна. Идеята е ние така да отсичаме отделните дървета в гората, че ние да не променяме съществено състоянието на гората. И затова в момента тук се отсичат и се маркира за сеч едно на всеки 7-8 дървета. Стопанисването на държавните гори в България се извършва от 6 държавни предприятия, разпределени в страната ни на географски принцип. Едно от тях е Югозападното държавно предприятие Благоевград, което управлява горските територии в широки граници
От западните части на Стара планина, през Софийската котловина, долините на реките Струма и Места, до българо-гръцката граница и планината Беласица. Югозападно предприятие има една основна насока да управлява и да стопанисва първо съобразно изискванията на закона горските територии, държавните горски територии и второ, следствие на тези грижи да имаме една устойчива екосистема горска, която, пак казвам, да изпълнява всичките ред функции на горите, една от които е най-важните водоохранната, въздуха, рекреацията, всички функции на горите, не на последно място биоразнообразието и на фауната. Така че ние нямаме някаква друга стратегическа цел. Основната цел е запазване и обогатяване на българската гора. Когато видим по гората такива места с много млади фиданки, с голямо количество естествено възобновяване, в съседство са останали едри стари дървета, които да продължат да семеносят и да помагат на гората да се възобновява естествено, то това е признак, че горските са си свършили изключително добре работата. Те са извадили отделни дървета, които ние да ползваме за дървесина, но и са създали условия гората сама да се възстанови, без да се налага изкуствено залесяване. За възобновяването на гората в райони, където дърветата не могат да се прихванат по естествен начин, са необходими залесителни мероприятия. Залесяването, което на пръв поглед изглежда елементарна дейност, в действителност е продължителен и скъпоструващ процес. Определянето на източници за добив на подходящи семена и произвеждането на фиданки в разсадници е началният етап, който при досега използваните технологии в България е с продължителност от 2 до 4 години. Допълнително, там където ще бъде засадена готовата фиданка, се извършва почистване и подготовка на терена за залесяване. Едва след тези операции се пристъпва към засаждането на младото дръвче в почвата. При неблагоприятни климатични условия или пропуски в работата на залесителите, често резултатът е слабо прихващане на засадените дръвчета, което налага допълнителни дейности и разходи за подмяна на изсъхналите фиданки. Четири дупки пак са пропуснали. Къде? Най-крайния. Не сме го скарали до края. Защо? Защото свършихме фиданките. Ма не е тук. Там горе. Нагоре? Там горе видях началото, че го отводиха. Ама те вътре към средата не сме. Значи ще ходим утре, само ще оправяме грешки. Проверяваме в момента дали правилно са посадени фиданките, дали е на достатъчна дълбочина, дали не е открита кореновата шийка. За да има добра прохващаемост, фиданките трябва да са хубаво оплътнени, около 2 см да има пръст отгоре, за да презимуват и да няма изхвърляне на фиданките. За да намали загубите и повиши успеваемостта на залесяванията, Югозападното държавно предприятие в сътрудничество с Горска семеконтролна станция София разработи проект за внедряването на автоматизирана поточна линия за контейнерно производство на фиданки с закрита коренова система. Избраните технологии и машини за това производство са създадени в Швеция и вече са успешно изпитани по целия свят. У нас лесовъдите от Югозападното държавно предприятие
решават да инсталират съоръжението в горския разсадник край софийското село Локорско. Тук вече има изградена генна банка за семена от ценни дървесни и храстови видове, което е важна предпоставка за успеха на проекта. В момента се намираме в генна банка село Локорско към ГСС София, в която се съхраняват над 4 тона жълуди. Космат дъб, зимен дъб, лагун, цер. Това е дървовина хвойна, която се съхранява в тези съндъчета в пясък и трябва периодично да се увлажнява, за да бъде здраво семето. Трябва да си ги поливам, защото няма как да стане иначе. Най-важно е въздушната. Да, иначе вижда ли се добре като процент на игличките? Да, идеално. Да, ние така сме го направили, не под 3-4. Защото това е то сляга. Сляга и резника остава на повърхността. Да. С развитието на лесовъдската наука сме се стремяли да търсим възможности за създаване на все по-устойчиви и производителни горски насаждения. При традиционните залесявания, масово в нашата страна, са използвали фиданки с открита коренова система, фиданки на гол корен. За някои по-тежки обекти по отношение на по-плитка почва, по-слабо влагозапасяване на почвата, т.е. по-сухи месторастения, са търсени възможности за по-добро прихващане и оцеляване на културите. Във времето се е развила и идеята за производство на фиданки с закрита коренова система или така наречените фиданки, произведени в някакви производствени съдове. В природата няма решение, което да има изцяло положителни или изцяло отрицателни страни. Специално за фиданките с закрита коренова система риска се крие основно от възможната деформация на корените в контейнерите, която след това трайно се запазва на терена и се отразява върху устойчивостта и производителността. Това са контейнерни фиданки, засяти миналата пролет, като предимството на контейнерната фиданка е, че вместо да отнеме 2 или 3 вегетационни сезона, тя става за един вегетационен сезон. Тоест, само за една вегетация фиданката е готова да отиде на терен, като кореновата система е добре оформена, отдолу с каус и когато отиде в земята, продължават корените да се развиват в земята. Проектът за производството на контейнерни фиданки в държавен горски разсадник при село Локорско включва инсталиране на автоматизирана поточна линия и изграждане на съпътстваща инфраструктура. Работата започва от кота нула, но за по-малко от година всички агрегати са доставени, инсталирани и приведени в действие. Това е мулчатор, който почиства площи, които са заети с прераснали фиданки от червен дъб. Бракувани са фиданките, но не са махнати от терена. И сега се налага тази машина да почисти площа, върху която ще бъде построена оранжерията и площадките за отглеждане на фиданките. Строително-монтажните дейности край Локорско се случват паралелно с обучението на екипа, който ще работи в обновения разсадник. Така през 2019 година първата линия за производството на контейнерни фиданки за горско стопанство в България е официално открита. Технологиите, които до този момент се използват масово, са от средата на миналия век. Тъй като ние работим по разсадниците, проверяваме постоянно и си дадах сметка в един момент, че всъщност производството, което се прави е по начина, по който преди 30 години, когато съм започнала трудовия си стаж, даже някъде беше и по-лошо, защото изчезнаха някои от нещата, най-вече и работниците. И
затова дойде идеята, че трябва да се направи нещо ново. Сега вече факт е, резултата е на лице. Сега очакваме да работи, милиони фиданки да произведе, които да идват в гората и не само, и в градовете, защото и градовете станаха бетонни. Даже бих казал, че най-изостаналата част от сферата на горското стопанство, разсадниковото производство, в момента вече в технологично отношение е водеща. На 17 април след обед съм тук с студентите трети курс горско стопанство. Да, значи вече имаме какво да покажем. Защото вече сложихме каруцата пред магарето. Практиката изпревари науката. Тази машина отделя негодните семена от годните, а годните минават през ситата и се отделят на фракции. Партидата, която изкараме от семената, които са примерно до 3,5 мм, да с еднаква енергия на кълнене. След това пускам другата фракция, по-голямата. Сама натиска, сама прави дупките, сама сее семената, сипва с пясък и контейнерчетата отиват към оранжерията за отглеждане. Това е бъдещето, защото тази машина първо намалява до голяма степен ръчния труд на работниците. От една страна, от друга страна, като себестойност и респективно след това прихващане, фиданките са с над 90% естествено прихващане, което намалява разходи за попълване и дава сигурност, че там, където работиме, действително ще бъде възстановена гората, така че инвестицията си заслужава. Засетите контейнерчета се докарват на площадката, където ще бъдат отгледани. Тук ги завиваме с мрежа, за да може птиците да не ги изваждат от гнездата им. Откриваме го, сойките изледоха всичко. Това са сойки. Те са враг номер 1 на жълъдчетата. Една от първите задачи при производството на фиданки е събирането на семена. Добиването на репродуктивния материал се извършва в райони, които са естествено местообитание на ценни за България дървесни видове. Събираме космат дъб в полята на село Понор. Косматият дъб, или още наречения бял дъб, обича сухи каменливи терени, какъв сме в момента. При първоначалния подбор на семената да избягваме събирането на лоши жълъди, които ще влошат качеството на цялата партида. Както виждате, тези в ръката ни са нападнати от насекоми, тези са изобщо изгнили и като цяло лесно могат да се познаят по теглото им, дори да не виждаме дупката на дадения жълъд. Добитите в гората семена, преди да бъдат засети, преминават през тестови обработка в горската семеконтролна станция. Така се гарантира успехът на новата реколта от фиданки. Изследванията, които правим в лабораторията, са два вида – физични и физиологични. Физичните включват органолептични признаци, чистота на семената партида, 1000 броя семена. А физиологичните признаци са кълняемост на семената, които изследваме на Якобсенов апарат или кълнителен шкаф, и изследване жизнеспособност на семената, която може да бъде чрез разрязване и чрез тетразолов тест. Горска семеконтролна станция София е партньор по проекта, като основните дейности, по които работи, е избор на източници за добив на горски репродуктивни материали, контрол при събирането на семена от целевите видове по проекта, както и изготвянето на технически наръчник за дървесните видове. Този жълъд го получихме в момента го измерваме какво е количеството.
След това го третираме с препарат за дъвички, с препарат за черви, махаме брака и остава чисто количество, което трябва да засеем. В момента тече посев на широколистни дървесни видове, който не е напълно автоматизиран. Автоматизирана е поточната линия за засяване на иголистни дървесни видове. Затова, за да облегчим труда, ние сме поръчали вал, с който ще бъдат засявани и широколистните семена. До момента сме дали над 120 000 фиданки, вече са изпратени, т.е. за есенен посев, като очакваме сега пролетта да изпратим още над 100 000 фиданки да отидат на терен за залесяване. В момента извършваме попълване на пролетното залесяване в Осогово. Попълването се налага поради засушаването, доста фиданки не са се прихванали и съхнаха. И в момента се прави попълване с едногодишни контейнерни фиданки от черен бор. Първите залесявания с новите контейнерни фиданки на територията на Югозападното държавно предприятие се случват върху горски площи, които са пострадали от природни бедствия. Такъв целеви район е Кресна, където през 2017 година бушува огромен горски пожар. Друг целеви район за залесяване с контейнерни фиданки са иголистните гори на Осогово, които са нападнати от корояд. Разпространението на това малко насекомо при подходящи климатични условия може да унищожи огромни площи иголистни гори. Тези площи са освободени и извършена санитарна сеч, тъй като тези гори, които са белборовите гори, са нападнати от върхов корояд. И сега ги заменяме с черен бор, който пак е със местен произход. Това е типично месторастене на този черен бор. Семената сме ги взели от резервата Глабра, който пак се намира в Осогово, на територията на горско стопанство Невестино. И от тези семена вече сме произвели фиданките. Залесяване с контейнерни фиданки се извършва и в райони, където задачата на лесовъдите е създаването на нова гора. Подобни територии са голите склонове над Скринския пролом на река Струма, които са част от Коневската планина. Браво! Така трябва! Ама твоето не е добре! Твоето не е добре! Само преди век почти всички склонове над населените места са били оголени от сечи, пожари, а след това и пороите, които са отнасяли почвата до гола скала. В рамките на 100 години България прави подвиг. Тези всичките площи са залесени, предимно с бял и черен бор, тъй като това е било най-доброто решение тогава, най-ниски разходи, най-добро прихващане на тези дървесни видове, което към момента води до някои проблеми, но главната цел е била изпълнена. България и българите, чрез залесяването на над 20 милиона декара, са спряли ерозията и са възстановили гората върху най-ценните ни терени около населените места.
Един такъв е място, където се намираме. Някога голо, то сега е покрито с гора, благодарение на боровете и на широколистните дървесни видове, които вече тръгват и се възстановяват сами под сянката на тези борове. Трябва да отидеш да докараш мрежата, да можем да сложим на фиданките, дето са закарани там. И после ще направим една почивка, обяд и продължаваме. Средногодишно ние потребяваме над 4 милиона фиданки и би било нормално да имаме 2 такива линии, с които ще обезпечим необходимостта от основните дървесни видове и бихме могли да реализираме контейнерни фиданки на останалите предприятия, на общините, защо не и на частни лица, които имат интерес. Залесяването е дейност, в която участват не само горските работници и служители, но и много доброволци. Доброволният труд в залесителните кампании е не само обществена помощ, но и важен пример за бъдещите поколения. Така създаването на нова гора се превръща в кауза и мисия за съхранение на природния ресурс на страната. В този дълъг и труден процес машините и технологиите са от особено значение, но най-важното е желанието на съвременния човек да опази природата и горите на България. Така след десетки години машината за гора ще даде своите плодове и на хората след нас.